като се запознава с много хора, някои стават по-внимателни с мен, по-човечни с мен. Приятелски настроени към мен, това е думата. Може би, защото ги посреща с усмивка, с здравей, как си, какво правиш, не се притеснява от мен, не се тревожи, не бери грижи. Бъдете готови да срещнете Рони. Откриваме го на работното му място, където са и колегите му Петър Пенев, Галя Христова и Десислава Петрова. Казвам се Ронот Найденов, на 29 години съм от Враца, работя като общ работник в регионална библиотека Враца. Аз местя книга от едно място в друго, вмъквам книги по стелажите, където им е мястото, според номер, сигнатурата и така нататък. Поливам цветята, когато се налага, и редя читателски картони по азбучен ред. Рони от много време в библиотеката. Даже аз като постъпих на работа тук, го заварих. Дори той ми е помагал кое, къде, как става реденето на книги. Той е човек, който обича да услужва. Ако го помолиш за нещо, никога не отказва. Изключително стриктен. По него може да си свариш часовник. Когато трябва да дойде в 8, той е в 8. Не без една, нито в 8:01, а е точно в 8. Не знам как го прави това нещо. Но винаги е абсолютно точен. Ако нещо го помолиш да се свърши, никога не забравя. Явно ума му така работи. Никога не е небрежен към нещо, което трябва да свърши. Когато се обърнеш към Рони за нещо и той го приеме и разбере, че трябва да го свърши, то трябва да сме сигурни, че ще бъде свършен. За мен Рони е едно изключително лъчезарно момче, много интелигентно, много възпитано, много добър колега. Той е много открит човек, много искрен. Поне за мен не е трудно моята дейност, моята работа. Трудно ми е да открия любовта на живота си, ама както каза, благодаря на Божия помощ ще открия любовта, защото който търси, намира. Имам ли любов на този свят, значи имам всичко на света. Никога не съм имал сериозно, гадже. Никога не съм имал. Аз съм аутист. Аутизмът е психологично състояние, дето засяга социалните, комуникативните умения. Ние, аутистите, проявяваме известните кове. Ето както съм седнал, си клатим телата като тик. Когато сме твърде емоционални, така жестикулираме с ръцете си като тик. Аутистите много не разбират от шега, от тиз, заради спреносно значение, от метафори, от сарказъм и така нататък. И преди да си легне в егото, ето така, за да се отпуснем, за да убием скуката и монотонността, така си въртим главите. В нашите егла си въртим главите. А и аутистите, ето както нас, не винаги те гледат право в очите. Като жест, като тик. Защо? Така са родени. Неволно го правят, може би. Добре, Рони, ма как при теб се получава това нещо, че някои практика, неща... Как? Практика, въпрос на практика. Както един мой човек, приятел и роднина ми каза, че с практиката постигаме всичко. С практиката се усъвършенстваме. Ето, аз ти задавам и толкова абстрактни въпроси. Да, ти... Понеже моята аутизъм е леката форма, синдром на Аспергер, дето е вид високо функциониращ аутизъм и дето сме високо интелигентни. Хората с синдром на Аспергер, като мен. Ти какво свръхумение имаш? Можеш да смяташ, можеш да помниш. Да, права си. Много хора казват, че помнят дати. Рождени дати. Прекалено е умен. Аз възхищавам на това колко бързо запаметява абсолютно всичко, което му се каже. Той знае за всеки един човек от библиотеката, от колектива ни, на коя дата е роден,
кой месец, коя година, каква зодия и трите му имена. Абсолютно за всеки един колега може да попитате. Аутизма има своите отрицателни страни, но има и положителни, според мен, като наблюдение. Рони е много добър, много помага в работата. Имаше моменти, в които буйстваше, беше агресивен, отговаряше се, нали, остро, но дойде период, в който ние му обяснихме, че трябва да се държи малко по-спокойно и според нашето поведение той започна да се държи много добре. С всички хора е супер общителен, внимателен и много културен. Вменихме малко като правила да посреща хората, да им обяснява да слагат маска на вратата и даже по-голяма отговорност може би сме направили така да има, като той определя колко човека да влизат, дали сме му това право и се чувства доста значим. Никога преди не съм била запозната с хора, които имат такива проблеми, но трябва да се адаптират към нормалната среда, трябва да се адаптираме и ние към тези хора и да знаем, че никой не е застрахован от нещо такова. Сега има много деца, които страдат от това заболяване, но родителите трябва да са търпеливи, да не са агресивни към децата си, да говорят според мен лично, така мисля, не съм лекар, но като библиотекар и тук идват хора, които изучават, взимат книги, имаме такива книги за аутистите, съм говорила с тях и всички смятат, че трябва да сме толерантни и да ги уважаваме, да ги подкрепяме и обичаме и тогава те ще променят изцяло живота си към много-много добро. Историята на Рони е едно успешно вписване на един човек с проблеми, но той намери начин да се впише в обществото, в трудовия ни колектив на библиотеката. Освен това, на него му удължиха тази програма, която е за работа в библиотеката, именно заради пандемията. Той беше много щастлив, че ще продължи да е тук при нас. Според мен, за тези хора с някакъв вид аутизъм е много важно да са сред хората. Той може, тук е полезен, знае какво се иска от него, спокоен е и се разбира с всички нас много добре и ние с него. Освен това, той явно е намерил и за себе си възможност при извънредни ситуации или трудности да намира решения. Той много обича изкуството, обича природата, просто е намерил за себе си решение как да се справя в този свят, който за него не е точно обичаен, защото той има по-особено виждане за нещата, за красивото, за шегата. Отначало, когато дойде при нас, му беше трудно да схваща преносния смисъл, понеже повечето шеги са на тази основа на преносен смисъл. Той ни питаше, сега шегувате ли се или е сериозно това? И му казвам, шега е, Рони, и вече няма нужда да му казваме шега е. Той разбира. Казва, ти се шегуваш. Дори той се пробва и някой път страхотни шеги, които ние не можем да измислиме, защото той гледа на нещата под друг ъгъл. Хубаво да сме сред хората, да не сме по цял ден сами вкъщи. Мога да готвя само яйца да си пържа на очи, сандвичи да си правя, пуканки да правя. Научих се да правя дълги разходки от 5-6 години. Гърдо мога да рисувам, едва ли съм професионалист. Какво друго да мога? Да чиста мога, ама това лесно. Само че за мен ми е много досадно чистенето от дома. Понякога чета, не много често, защото не ми остава много време. Повече слушам музика, гледам филми, разхождам се и чат пат виждам се с приятели. Трябва ми време, вътрешен стимул и мотивация. Не трябва да ме мрази да чета книги. Аз принципно чета повече поезия, отколкото проза. Повече ме гръбва. Към този свят съм се адаптирал, надявам се. Винаги може повече да се усъвършенстваме. Да съм по-добър спрямо хората, спрямо всеки човек. Да се добре изближа с всеки човек. С цял сирена, на целия свят. Винаги може да се издигаме напред, нагоре към върха. Това е моята формула на успех. Бъдете по-толерантни, по-търпеливи, по-човечни. Обръщайте внимание на хората, които са увредени хора, хора с увреждания. Не само аутисти и с други увреждания, а и към възрастните хора. Безпомощните хора също. Обръщайте им специално внимание. Те имат нужда от
от внимание, от ласки, от обич. Живота е любов и любовта е живот, както има такава сентенция. Не можем без любов,